Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще разберете какво цели военният преврат в Миянмар. При мен ще бъде Милена Кънева, която направи документален филм за азиатската държава и интервюира арестуваната Аун Сан Су Джи. Преди това започваме с разговор за руския политически активист Евгений Чупов. Повод е издадената присъда за над 2,5 години затвор на Алексей Навални и арестите на хиляди активисти по време на протестите пред съда в Москва. С призиви за освобождаване на опозиционера реагираха западните държави. Такива са реакциите и на българския министър-председател и на външния министър. Здравствуйте, Евгений Чупов. Добър ден, Евгений. Скажите, пожалуйста, бихте ли казали, дали присъдата на съда на Навални беше предрешена? Добър ден, да. Вчера се състоя заседанието на съда и Навални получи ефективна присъда. Той трябва да стои в затвора, в колония. Как ви ожидаете развитие събития? Как очаквате, че ще се развият събитията в Русия след присъдата? Виждаме, че нарастват протестите, но расте и насилието. Напълно вярно. За съжаление, аз сега нямам положителни прогнози относно това как ще се развие положението в Русия. За съжаление, гражданите на Русия за сега са много пасивни. Хората не излизат на избори. Не са готови да отстояват правата си, въпреки че правата им са грубо нарушени. Смятам, че както във всяка една борба за права, в борбата и срещу корупцията, нещата зависят от гражданите, защото фигурата на Навални е едва един символ. И докато по улиците на Москва не излезе голям брой хора на улиците на Москва и другите градове, нещата са предрешени. Ако това се случи, режимът би отстъпил и не би имало полицейско насилие, защото нито един режим няма да посмее да излезе срещу милион души. Както това се случи преди една-две години в Турция, когато на улиците в Истанбул излезе 1 милион души, Ердоган проведе избори. Какво зависи от гражданите? Едните са наплашени, а други смятат, че нищо не зависи от тях. И затова те не излизат на мирни протести. Нема това не е камъка, който ще обърне колата на властта. Критиците на Навални твърдят, че той няма никакво влияние. Смятам, че сега Навални е един символ. Това е един голям чук, с помощта на който трябва да се разбие тази корупционна система в Русия, да се разруши стената на режима. При това със силите на един мирен протест, ако Навални бъде подкрепен от голям брой хора, които да излязат на мирен протест. Несъмнено, Навални привлече голямо внимание към себе си, вниманието на западните лидери. Той стана международен политик. Несъмнено, Навални като стратег използва този ресурс точно за това се върне в Русия, за да измести вектора в развитието на страната, дори с цената на свободата си. Според мен, едно положително решение, положителен фактор, който ще въздейства на развитието на ситуацията в Русия и Навални да бъде пуснат, това е позицията на световните, на европейските лидери, на Меркел, на Байден и неговата администрация, ако след решението на съда въведат едни реални санкции срещу най-близкото обкръжение на Путин, срещу Османов, срещу Ротенберг, братята Ротенберг, ако наложат запор на сметките им, на техните имоти, това ще накара Путин да отстъпи. Лидерите със своята позиция биха могли да променят ситуацията в
Русия и да накарат Путин да промени курса си. А почему действительно? Защо наистина той се върна от Германия в Русия? Както казах, Навалния е стратег, той мисли стратегически. Руският политик трябва да е в Русия. Ако би останал в Германия, много трудно би било да координира работата на екипа си и освен това основният проблем би изчезнал постепенно. Той би се оправил, би се чувствал добре. Той не би стоял в център на вниманието на световното общество. И той направи определена жертва. Той разбира се, че ще бъде арестуван, но той се стреми към преобразование в Русия. И той постави преобразованията в Русия над свободата си. Смятам, че той извърши един подвиг. Спасибо, благодаря спасибо ви. Большое. Много ви благодаря. Всего хорошего. Всичко най-добро. Да, и вам тоже. Хубав ден. Взаимно. Приятен ден. Източници от Израел съобщават, че хоспитализацията на хора над 60 годишна възраст е намаляла с цели 60% 3 седмици след началото на вакцинацията в страната. Вижте и другото по-важно от деня, събрано от Мартин Гицов. Ваксината на AstraZeneca значително намалява разпространението на COVID-19, сочат резултати от още непубликувано официално проучване на университета Оксфорд, разработил препарата. Здравният министър на Великобритания Мат Ханкок посочи, че това доказва ваксините като начин за справяне с пандемията. Проучването за първи път показва ефективност на ваксина срещу предаването на патогена. Така всеки вакциниран индиректно предпазва и другите хора. Според проучването, ваксината на AstraZeneca дава 76% ефективна защита от една доза в продължение на 3 месеца, което оправдава пауза между първата и втората доза от 12 седмици. След втората доза ефективността на препарата нараства до 82%. Бившият шеф на Европейската централна банка Марио Драги прие мандат да състави правителство на националното единство, връчено от президента Серджо Матарела. Кабинетът трябва да преведе страната през кризите около пандемията и последвалото свиване на икономиката. По-рано консултациите за спасяване на коалицията на премиера Джузепе Конте не дадоха резултат. Държавният глава предупреди, че новата администрация трябва да действа незабавно. В противен случай Италия рискува да загуби над 200 милиарда евро от фонда на Евросъюза за справяне с икономическата криза. Най-голямата партия в парламента, 5 звезди, вече изключи подкрепа за Драги. Той има репутация на човека, спасил еврозоната през 2012. Ректорът на Турски университет, назначен от президента Ердоган, заяви, че няма да подаде оставка въпреки протестите на студенти и преподаватели, довели до 300 ареста през последните два дни. Напрежението в Босфорския университет в Истанбул продължава вече месец. Протестни прояви с десетки задържани имаше и в Анкара. Ректорът Мелих Булу е бил кандидат за депутат от управляващата партия на президента Ердоган. Недоволните смятат, че назначението му е недемократично. Опозицията също поиска оставката му. В отворено писмо кметът на Анкара призова Булу да жертва поста си вместо академичния мир, младеща и бъдещето на страната. Правителството отхвърля критиките и твърди, че назначението е законно, а протестите са организирани от професионалисти. Основателят на Амазон Джеф Безос обяви, че през втората половина на годината ще се оттегли от поста главен изпълнителен директор, за да посвети повече време и енергия на филантропия. Най-богатият човек в света със състояние от близо 200 милиарда долара положи началото на гиганта за електронна търговия в гаража си през 1994. Сега той отстъпва кормилото на Анди Джеси, който ръководи облачните услуги. 57-годишният Безос подчерта, че не се пенсионира и ще продължи да участва в големите решения на Амазон, където работят 1 300 000 души. Сега той ще се фокусира върху фондовете си за борба с бедността и климатичните промени, космическата компания Blue Origin и вестник Washington Post. В последните дни, заедно с световните медии, следим развитието на събитията в Миямар, където военните взеха властта и арестуваха гражданската лидерка Аун Сан Су Чи. По темата ще говорим сега с Милена Кънева, първият документалист, разговарял с нея по време на принудителното и затваряне преди години. Здравейте, Милена. Нека да кажем първо, защо военните направиха този преврат, арестуваха Аун Сан Су Чи. Днес стана ясно, че е предявено и на нея обвинение, да, и че има възможност да бъде затворена и тя като Навални до 3 години.
За нея това няма да е новост, защото тя беше повече от 15 години в домашен арест. Но ако помниш, ние преди няколко години в едно твое предаване, когато беше кризата с Руинга, малцинството, за което тя трябваше да защитава страната си в обвинение срещу геноцид, аз споделих моето лично усещане, което сега се потвърждава. Още докато всички на Запад се радвах и журналистите говорихме, ето най-сетна демокрация в Бирмания, ние тук в България знаем, че демокрацията е един дълъг и много мъчителен път на изграждане. Конституцията, която самите военни тогава си направиха, за да има преход, тя беше с две клопки. Едната клопка, за която много малко хора говореха, и журналисти, колеги включително, че те имаха около 35 места в парламента, които им се полагат без избори. И освен това, една клауза в Конституцията, на която сега се оповаха и която, нали, организации като Human Rights Watch бяха казали, че това е една узаконена вратичка към преврат военен. И кризата с Руинга беше точно една такава схема. Те са изключително добри в сценаристи. Те искаха да обвинят Анг Сан Су Чи, че тя защитава изселването на стотици хиляди хора от северния щат Рахин на Бирма и да падне нейният ореол на една буркиня за свобода, за човешки права, което успяха да направят. Да. Тоест, може би целяха тя да загуби своята популярност, поддръжката на Запада, но сега тя има. Западът възразява всъщност за това. Но може ли да се направи нещо? Ами сега вижте, всичко в ръцете на военните? Абсолютно в ръцете на военните, защото тя тогава не можеше да се обяви срещу тях, защото тя има срещу себе си главнокомандващия, който е най пълен враг. Тя не можеше да бъде президент, защото има деца, които са с чужда националност. Нейните деца от английския професор. И президента е от нейната партия. Но в момента и двамата са под арест с едни толкова смешни обвинения. Неговото обвинение, че бил в кампанията предизборна, ръкостискал се с хора против нарушавайки ковид-мерките, а нейното, че при обиск сега от понеделник тя е арестувана в дома и са открити две локи-токита, които не били регистрирани. Тоест, в момента военните взимат властта, защото те видяха, че по друг начин няма. На изборите тяхната партия успя да спечели официално само 33 места в парламента. Всъщност, те обвиняват, че изборите са подправени, те бяха през ноември, сега сме февруари. Да. И щастието в случая, което би могло да помогне на демократичните сили и на Анг Сан Су Чи, и че това е един сценарий, който ние видяхме, че се разигра с Тръмп и с изборите в Америка. И веднага Джо Байден реагира, защото е много ясно, че няма, военните са нямали доказателства. Комисията миналата седмица обяви, че изборите са били честни и те правят преврат сутринта, понеделник, когато новия парламент трябва да заработи. В същото време виждаме, че обаче те имат право. Конституцията им казва, че когато страната е в някаква заплаха, те могат да вземат властта и обявяват, че една година сега ще подготвят новите избори. Вече е назначена нова комисия, която да проверява бюлетините и може да си представим какво ще е заключението на новата комисия. Виждахме на екрана до сега, докато говорихте, протести на хората в нейна подкрепа. В новините излезе, че лекарите протестират също. Това е много силно. Защото има ли такава гражданска енергия? Може ли нещо да бъде променено в тази ситуация? Бирма е една страна, която десетилетия е била под диктатура и даже филма, с който аз станах след това така един едва ли не експерт за Бирма, той показа как младите хора, студентите са тези, които са, нали, по-смелите, но ние видяхме, когато и бирманските монаси излязоха на улиците, в момента вице
президента, който става президент и който ще бъде и изобщо водещ на страната, това е човека, генерала, който нареди да се стреля срещу бирманските монаси. Така че това е за военните в Бирма последен шанс, защото страната се отвори, защото има интернет. Те, ако забелязахте, спряха първото нещо, връзките интернет, връзките и телефонните връзки между градовете. Аз имах телефонни разговори с героя на моя филм Касала, който в момента се опитва да евакуира своите хора от Бирма. Той живее в щатите. И получих един лист на хора, които са арестувани. Това е като Ердоган в... Това е схемата. Всички интелектуалци, режисьори, журналисти, цялото правителство, те са арестувани. Тоест, в момента военните са казали, предупреждаваме ви, защото дори мирно да излезете на улиците, ние това ще го приемем като заплаха срещу COVID и ще... Да, предположение, че има и военно... Има военно положение да. Обявено. Медиците са казали, че те ще протестират по най-мирния начин, както знаят, че тяхното ръководство би искало, имайки предвид Анг Сан Сучи. Но това ще бъде една дълга битка, защото те са поставили хора навсякъде. И с мирни протести ние видяхме колко се постига. Да. При една минутка ни остава. Нека да кажем, защо е важна Бирма? Защо така реагираха световните лидери? Видяхме и Джо Байден веднага да, реагира. Да, европейските лидери, слава Богу, единствено Китай блокира решението в ООН, но това е важно, защото Бирма вече официално от последните 2015 година тя е част от демократичната общност. Имаме избори, в които се печели, нали, партията на Анг Сан Сучи печели 397 от местата в парламента. Те са общо 480 и няколко. Но ако ние разрешим това да се случи, има много страни, където това нещо ще продължи да бъде като един пример, че е възможно и ненаказуемо. Кратка прогноза, какво да очакваме? Ще се върне ли към нормалността Бирма или ще военна държава? Военните вземат властта, както те са решили за тази една година. Аз, говорейки си с моите приятели, които са много по-вътре, те се надяват на вътрешна военен конфликт. Защото това е старото поколение срещу новото. А да не забравям, че Анг Сан Сучи не е убита досега единствено, защото тя е дъщеря на генерал Анг Сан, който е освободителя на Бирма. И има много военни, които са на нейна страна. Така че... Да, така че ще следим събитията. Благодаря ви. И аз благодаря. Ще завършим с един комичен поглед към тези иначе доста сериозни събития. Фитнес инструкторка от столицата на Миямар стана сензация в Twitter. В социалната мрежа беше разпространено видео, в което се вижда как тя прави своите танцувални упражнения на открито, а камерата случайно хваща как зад гърба и военни машини се движат към сградата на парламента, за да го превземат. Ритмичният танц остава непроменен през цялото това време от драматичните събития. Това беше и всичко за днес. Ще се видим отново до утре. Приятна вечер!